Уважаеми съграждани, всяка година на 2 юни, Деня на Ботев, ние признателните троянци се събираме пред паметника на Димитър Икономов, Димитриката. Да отдадем почет на загиналите за свободата и независимостта на страната ни. На този ден България свежда глави в мълчание за своите синове, посветили и пожертвали живота си за свободата й, за достоинството й, за правото й на бъдеще. Преди 145 години 200 храбри български момчета слизат от кораба Радецки на Козлодуйския бряг. Целуват родната земя и поемат пътя към Врачанския Балкан, пътя към смъртта и към безсмъртието. 8 са ботевите четници от Троян и Троянския край. Сред тях е Димитър Икономов, Димитриката. Роден е тук през 1839 година в семейството на свещеник Христо Икономов, начетен и смел борец за църковна независимост. Отначало младият Димитър учи в Килино училище в града, а после в Ловеч. Учителства в Троян и Никопол. През 1860 година заминава в Цариград, където баща му е свещеник в българската църква. Тук се запознава с борбата на българския народ за църковна независимост. През 1861 година се завръща в Троян, а 2 години по-късно става учител в Оряхово, където през 1867 година става един от основателите на този революционен комитет. По-късно заминава за Белград, където се записва във втората българска легия, а след трансформирането й се установява в Турно Магореле. През 1874 година се заселва в Александрия. Включва се Българския таен революционен комитет и е един от най-дейните му членове. През септември 1875 година се записва четата на Христо Ботев. Негова е идеята за превземане на парахода Радецки, като начин четата да премине в България. На 17 май след обяд параходът спира на Козлодуйския бряг и четниците стъпват на родната земя. След погрома на четата и смъртта на Ботев, Димитър Икономов оглавява група от 20 четника, които се укриват няколко дни. Останали без храна, боеприпаси и помощ, на 27 май са заловени от черкези и башибозуци и са откарани в Софийския затвор. Присъдата е смърт чрез обесване. Но по случай възцаряването на новия султан, присъдата на Икономов и още двама четници е заменена с доживотен затвор в окови. Заточени са на остров Родос. Освобождаването им идва с подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Димитър Икономов се завръща в Троян. Троянци го избират за народен представител в учредителното народно събрание. В първото велико народно събрание и в четвърто обикновено народно събрание. В Свободна България Димитър Икономов заема различни административни длъжности. През 1884 година се преселва в Варна и работи в окръжния съвет. След болести и лични страдания умира на 29 март 1896 година в Варна и там е погребан. Уважаеми съграждани, готови сме да отдадем почет и признателност и да сведем глави в негова памет. Oh.
Венци и цветя на признателност ще бъдат поднесени от името на инженер Светослав Славчев, областен управител на област Ловеч. Община Троян и Общински съвет Троян. Музей на занаятите Троян. Народно читалище Наука, 1870 година, град Троян. Средно училище Васил Левски, град Троян. Професионална гимназия по механотехника академик Ангел Балевски, Троян. Основно училище Иван Хаджийски, Троян. Начално училище Христо Ботев, град Троян. Общински съвет на политическа партия БСП. Политическа партия ВМРО. Поклон пред подвига и саможертвата на всички, които с кръвта си написаха историята на България.